И сега към протестите на превозвачите, които се очаква да създадат трудности в придвижването на територията на големите градове в страната. Знаете, имат искания, свързани с отпадане на биодобавките, с тол системата. Акциза, с това да не се разширява тол системата, с субсидиите. Много искания поставиха те в опит за разговор с премиера Кирил Петков, който обаче разговор завърши със скандал. На вашите екрани точките, където има обявени протести. А пък сега ще покажем, че в Пловдив направо са спрели движението, входно-изходните артерии. Благое Бекриев е там. Наталия Герджикова следи протеста в София. Да започнем с кого? С София първо и с Наталия. С протест или блокиране на големи булеварди? Или и двете? Добро утро! Добро утро. След срещата при премиера Кирил Петков, на която превозвачите напуснаха залата, днес транспортния бранш отново излиза на протест. Тук на Цариградско шосе вече започват да се подрежда колона с камиони, както и с автобуси, които малко по-късно се очаква да тръгнат към Министерския съвет. При мен е председателя на Конфедерацията на автобусните превозвачи Магдалена Мютенова. Добро утро. Кои възлови участъци днес ще бъдат блокирани? Добро утро. Там, където ще бъдат позиционирани автобусите, това и камионите, разбира се, това ще бъде от Министерски съвет, от началото на Мария Луиза, до Раковска включително. Сега тези автобуси и камиони, които няма да могат да влязат, най-вероятно камионите ще останат и няма да могат, знаете, че предния път около 80 камиона не можаха да влязат на протеста, защото нямаше място. Днес ще направим едно протестно шествие, което ще тръгне от тук до Ботевградско шосе и обратно, така че най-вероятно в тези участъци също ще имаме затруднено придвижване на хората. Ще се постараем, разбира се, да пропускаме леките автомобили и да могат да пътуват съвсем спокойно и да не нарушаваме обществения ред. Но вижте, напрежението от вчера продължава да расте, защото аз не знам по каква причина господин Събев и господин Караджов наливат масло в огъня, но го правят доста успешно. От вчера, след техните изказвания, имаме активизирани самоорганизиране на протести в много градове, които ние изначално не бяхме обявили към днешна дата. Така че как ще реагират колегите по места и дали ще има блокирани други участъци, просто в момента и ние не знаем. Но вълната е тръгнала, недоволството е изключително голямо и протестът ще бъде много мащабен днес. Искате намаляване на акциза на горивата, както и премахване на биодобавката. С колко според вас ще поевтинеят горивата, ако това се случи? Между 40 и 50 стотинки ще поевтинеят горивата на колонка, ако това се случи, но е важно да знаят, че това нещо ще се случи за всеки български гражданин. Нещо, което, за съжаление, в момента правителството всячески се опитва да отклони като тема от основното ни искане, именно цената на горивата, защото всеки български гражданин би ни подкрепил тогава. Относно тол системата, вие искате отсрочка за увеличаване на таксите. Защо и до кога? Вижте, ние сме в момента в изключително тежка кризисна ситуация. Ние нямаме абсолютно никакво подпомагане от страна на държавата в момента. Въпросните 4 милиарди и половина, за които говори господин Събев, не са стигнали до автобусния бранш, не са стигнали до товарния бранш. Така че ние настояваме в момента тази тол система да се отложи, нейното разглеждане всъщност да е в момента, но да се отложи влизането на каквито и да било изменения по нея началото на следващата година. Още повече, че колегите от товарния бранш имат договори с кредитори, с крайни потребители. Няма как средата на годината вие да променяте ставки на километър пробег. Тоест, ние ще фалираме целият транспортен бранш, ако тръгнем да правим нещо неразумно, непремерено в средата на годината. Много ви благодаря. Протеста продължава. От тук камионите и автобусите ще тръгнат към Министерския съвет малко след 9 часа. Но движението си тече там, по този голяма входна артерия. Не е блокирана. Това го уточняваме. Наталия ще ни държи в течение към Благой Бекриев сега, за да разберем в Пловдив как ще протече протеста. Добро утро, Благо. Добро утро от Пловдив. Всичките 6 хода на града са блокирани от тежкотоварни камиони. Аз се намирам на Асеновградско шосе. Движението тук обаче е силно затруднено. Можете да видите каква колона от леки автомобили се образувала, тъй като колите се пускат само в най-лявата лента. Двете платна са заети от камионите, които протестират. Очаква се в протеста в Пловдив да се включат 300 камиона. До мен е Илия Костурски, член на управителния съвет на Съюза на международните превозвачи. Здравейте! Какви са вашите конкретни искания по отношение на отстъпките в цените на горивата, по какъв начин практически те могат да бъдат осъществени?
Здравейте на вас и на вашите зрители. За съжаление, ние отново сме на улицата и това е породено от безхаберието на цялото правителство. Нашите искания не са се променили от първия протест. Те са си три, като е добавено и четвъртото искания. Както всички знаете, това са намаляване цените, цел намаляване цените на горивата, това е намаляване с 50% акциза на горивата, изключване на биодобавката, както и ограничаването, мораториум на тол системата и обхвата, цената и обхвата на тол системата за период от 6 месеца за 3 месеца. Исканията ни са ни до болка вече познати, но има ли фирми на държавна хранилка сред транспортните дружества, които да са облагодетелствани по някакъв начин повече от други? Питайте господин Събев. Аз не знам за такива фирми. Не познавате да има тук? Не, не познавам да има тук такива фирми. Продължавате ли да искате оставката на тримата министри? Продължаваме да искаме оставката на тримата министри. Виждате какво се случи след опита за диалог. Значи да направим протест, да накараме правителството, да предизвикаме диалог чрез протест и на този диалог да стане монолог и накрая да приключи със скандал, това е достатъчно красноречиво. Оттам насам, почти седмица измина от тази така наречена среща, не се предприема абсолютно нищо. Тоест, безхаберието на цялото правителство продължава. Днес ще блокирате ли движението? Как ще протече протестната ви демонстрация? Виждам, че част от шофьорите обаче са недоволни. Някои спираха, потърсиха ви сметка защо сте блокирали. Учениците, които возят, закъсняват за училище, други пък за работа. Разбира се, че ще има некомфорт на гражданите. Разбира се, че има и недоволни, свързани с ежедневието на хората. Но, както виждате, по-голямата част от тях не поздравяват и свиркат. Така че всеки има право да изрази своето мнение, но това, което аз виждам, по-голямата част от гражданите ни подкрепят. Както и в момента виждате, всички коли, автомобили, които преминават, никой от тях не протестира срещу нашите намерения и нашите действия, които са в момента. Така че винаги има провокации и ние не им обръщаме внимание. Добре, тук блокадата ще остане до 22 часа тази вечер. Утре протеста на превозвачите продължава. Оставаме на място. Благо, само да уточним дали намерението на твоя събеседник е така бавно, но да бъде отпушен булеварда този и другите, или от време на време ще го спират изцяло. Добре, само това сега ще уточним с Илия Костурски. Само да уточним, така ли ще остане движението през целия ден бавно в една колона, само в най-лявата лента да се движат? Колите ли ще ги спрете напълно? Не, за момента не предвиждаме затваряне на пътища, но ако напрежението ескалира, ако бъдем провокирани от страна на държавата, може да се случи и това нещо. Кога очаквате това да се случи? Кога очаквате това да стане ясно? Казах, ако има провокации от страна на държавата. Добре, благодаря ви. Разбрахте каква е ситуацията към момента. Всичките 6 входно-изходни артерии на града са блокирани по този начин от тежкотоварни автомобили. Да, благодарим ти, Благо. За сега затруднения в движението без блокиране. Напълно. Да.